Oi, capitão, Caxi, се да спитам нещо. Кой матч ти няма да забравя? Никога няма да забравя матч, който играхме срещу Стяло и с който за първи път влезахме в групите на Шампионска лига. И друго, колко ти дали батерията? Батерията на един футболист трябва да държи 90 минути, но при нас много често се налага доста повече да държи. Може си излизаме с колеги, кога ние победим? Удовлетворен от добре свършена работа и това, което трябва да правим.